Здравейте, вече се намираме пред Фира Гран Вия, новия дом на Световния мобилен конгрес 2013. За пръв път изложението ще се проведе тук, а домакините от Барселона вече ни приветстват с популярното испанско «Оля». От цял свят хора, професионалисти и журналисти се стичат към това, което предстои. Започне от 25 до 28 февруари. Ние, разбира се, сме тук, за да ви направим съпричастни на всичко по-интересно, което се случва. Аз, Георги Добриков, и колегата ми Симеон Николов зад камера в момента. Останете с нас!